Съставът на Левски проведе втората си тренировка за годината. Заради арктическия студ, футболистите на Ринто Позаков тренираха на покритие терен в комплекса ДИТ в Драгалевци. Заниманието взе участие и първото ново попълнение на сините тази зима – Амаду Сукуна. Пристигналият от Верея нападател изрази голямо задоволство, че ще носи синята фланелка, като се надява да вкара много голове за тима и да спечели шампионската титла. Тренировката на Левски бе наблюдавана и от бившия наставник на отбора Николай Митов. Във вторник левскарите заминават на подготвителен лагер в Кипър.